Сега продължаваме с дискусия на тема какви са рисковете за икономическата и социалната сфера след старта на политическата криза. В студиото на Здравей България гостува президента на КНСБ Пламен Димитров, финансист Емил Хърсев и председател на Българската търговско-промишлена палата Цветан Смилов. Добро утро и на трима. Към един от поводите за този разговор в началото от КНСБ предлагате да се приложат целеви компенсаторни елементи в подкрепа на доходите на населението. На национално равнище това според вас е повишаване на минималната работна заплата, бюджетните заплати и пенсиите, на фирмено ниво работни заплати и социални придобивки. Откъде да се вземат парите за такова повдигане на стандарта? Това, което предлагаме всъщност е в две посоки. От една страна намаляване на цената на енергията през няколко механизма и компенсаторни мерки за доходите. Вие почнат отзад напред. Всъщност трябва да започнат така по-важния икономически механизъм. Дали може да се намали цената на енергията? Може. Видяхме някои заглавия, АЕЦ фалира, 12 000 миньори на протест. Това е риска, ако не се намери механизъм, как по-скъпите тецови в кавички, които ще излядат извън микса, ефтиния микс, говоря за бизнеса и за хората, които се предвижда и се калкулира в момента, не се отпушат за износ. Това може да стане единствено и само, ако се намали такса пренос, която в момента е изключително висока, в сравнение с всички останали страни, и се отпушат възможности тези тецови да изнасят навън. Тогава и тецовите, и миньорите ще имат работа. И Козлодуй няма да фалира, ако в квотата на по-евтината енергия се даде малък шанс, 10-15% до 20% поне, централата да продължава да изнася, за да балансира ефтината цена, която дава за вътрешния пазар. Проблема не е само с цената на тока. Проблема е с целият стандарт на българите. Затова почнах отзад напред. Безспорно, но в край кращата в момента протестиращите искат първо да бъде намалена цената на тока и всички следват дали това е възможно. Според нас това е възможно, в определени граници обаче и чудеса не могат да станат. Затова казвам, че това е единия вариант. Другия вариант е добавките, зелената, кафявата и американска добавка да бъдат намалени. Да бъдат преразпределени по-скоро. Те намалени, така лесно да се каже, преразпределени. Естествено, всичко най-накрая се случва някак, който казвате, кой поема. Поема бюджета. Тоест поема държавата. В момента, защо хората са на улицата? Защото имаме една сравнително, значи прекалено в някаква степен, не в момента, но преди това здрава държава, бедни предприятия или по-скоро фалиращи предприятия, които освобождават хората, те стават безработни зад на улицата. И домакинства, които от друга страна задлъжняват, като вземат някакви кредити да живеят. Това решението е малко да задлъжнеем бюджета, да го нарека така, за сметка на оздравяване на бизнеса и домакинствата. Всички решения лежат в тази плоскост. Питате откъде? Това са допълнителни дългови инструменти или преразпределение на бюджета. Един пример казвам и свършва. 27 милиона ние сметнахме, че са нужни за да се увеличат енергийните помощи. С една пета да бъдат увеличени семейства, които получават енергийни помощи. В момента тези 27 милиона бих казал, че спокойно в рамките на този бюджет могат да бъдат взети от 100 милиона, които гласува парламента за послушване. Мисля, че вече не са необходими толкова много май. Ако сега говорим за преразпределение на бюджета през февруари месец, имайки предвид, че ще има и предсрочни избори, най-вероятно, защото явно никой не знае какво ще става в държавата, ще успее ли бюджета да издържи до края на годината? Аз съм убеден, че няма алтернатива актуализацията на бюджета. Те или иначе новото правителство ще бъде принудено да го актуализира. В това посока е друг въпрос, зависи до къде ще стигне. Господин Хърсев, каква би могла да бъде посоката? Значи посоката е ясна и съкращаване на разходите за издръжка на държавния апарат и то специално на паразитните части от него. Само да припомня, че преди не повече от примерно 5 години ние сме имали бюджет, който е бил поне с 30% по-нисък, така много като си изпомням. Едно нещо бих искал само да възразя от всичките тези мерки, които господин Димитров очерта, и те общо взето са тези, които логично трябва да бъдат взети. Моето възражение е само, че поне от статистиката, която гледам, ми се струва, че големият проблем на българина не е в дохода. Колкото и странно да звучи това твърдение. Големият проблем е в безработицата. Иначе доходите на заетите в България нарастват и ние сме една от страните в Европейския съюз, където те нарастват най-бързо. А ако са верни предварителни данни, обявени от Националния статистически институт, миналата година нарастването на дохода на заетите е около малко над 16%. 16% на година. В година на депресия. Няма такъв ръст. Сега... При 190 хиляди души по-малко заети. Това е проблем. Данните на НСИ пак са. 190 хиляди души. Ето това е проблем. Да.
Да, ето това е аритметика. По-малко заети. Може ли този проблем да бъде решен на фона на ескалиращото напрежение по улиците? Може да бъде решен, но това не може да стане с магическа пръчка. Чудеса в икономиката не стават. А кой да го реши, като в момента няма ли... Разбира се, че правителството, разбира се, че парламента и това решение може да се види с минимум с 6 месеца. Да включим и господин Симеонов в разговора. 6 месеца казвате срок. А пък чудеса в икономиката изглежда стават, защото ние бяхме свидетели на една чудата приватизация, благодарение на която огромните предприятия, които даваха хляб и работа на много хора, отидоха за скрап. А пък останалите такива мастодонти потъват като Титаник един след друг, оставяйки още безработни. В България масово остана само дребния и средния бизнес. Къде да намерим работни места за хората? И може ли за 6 месеца това да се промени и така? Има истински чудеса, не чудеса в кавички. Все още продължават да съществуват предприятия в България, които доста добре се справят с кризата. Предприятия, които увеличават своя износ, предприятия, които увеличават своята печалба, и то не за кратък период от време, а говорим за периода на кризата. Тоест мисията е възможна, но за това са важни много и нееднопосочни мерки. Главната от тях е да не се допуска влошаване на икономическата среда за правене на бизнес, защото ако това се допусне, само неприятности ни очакват. Вие имате едно много интересно изследване. Резултатите от него ще оповестите тук в Здравей България. Кой да носи отговорност за случващото се в момента в държавата? Искат ли хората да продължи да работи Народното събрание? Какво да се случи по институциите? Знам, че са едни от основните въпроси, които сте задали. Очевидно, че не само на вас, но и на нашите членове е много интересно запитването, което отправихме, защото 4 пъти повече отговори за 4 пъти по-кратко време получихме, отколкото в нормални условия. Въпросите са малко, както обикновено. Подкрепа се получи в 3/4 от случаите. Затова Народното събрание и институциите да продължат да работят. Също така се получи едно почти единодушие за това, че министри и депутати трябва да носят своята отговорност. 92% от запитаните го подкрепят това нещо. Що се отнася до ефективния граждански контрол, защото самата идея не е много изкристализирала, вероятно за това мненията са абсолютно разделени, 42% срещу 42% за едното и за другото. Разбира се, нека и това да добавя, защото има значение. Разбира се, както обичайно за нас, ние попитахме работодателите, защото те са, които увеличават заплатите, а не някои с административни мерки. Ефектът е съвсем обратен в пазарната икономика. 77% считат, че административно увеличение на заплатите само ще задълбочи проблемите. Тези, които говориха преди мене, очертаха ясно. На мястото на двама по-неквалифицирани ще се наеме един квалифициран, който ще върши същата работа, ще получава 1,5 пъти по-висока заплата и работодателя ще се справи, ще има конкурентоспособна като цена продукция, разбира се. Теоретично това е възможно, само че на практика не става, тъй като по-квалифицирания просто вече има къде да отиде в Европа и отива там. Всъщност и получава заплата по-различно в България. Господин Хърсев, значи, това сходенето в Европа не е тема на по-дълъг разговор. Значи, големият проблем, една от стратегическите грешки на правителството в оставка беше отношението към дребния и средния бизнес. Съвършено целенасочено, в смисъл малки и дребни и средни фирми бяха изхвърлени от пазара с едни административни изисквания към всяка една дейност. Включително стигна до там и разносвачите от пици да подгониме. Около 30 000 преводачи в момента седат и чакат дали ще бъде изменена наредбата, която в момента ги заплашва да останат на улицата без работа, тъй като трябва да инвестират минимум около 15 000 лева, за да продължат да работят. Транспортните фирми, да не говорим за дървената, в смисъл горския сектор. Това са просто дребни примери, всеки от които седи поне 30-40 хиляди души нови безработни. Не е много трудно да се върнем назад и да оставим нормалния поминък в тези отрасли.
Чухте коментара на бизнеса по повод увеличаването на заплатите в този момент. Същевременно настоявате минималната да стане 330 лева от 1 април. Има ли риск да се задълбочи кризата? Вижте, аз смятам, че няма алтернатива това движение. Хората са на улицата наистина, понеже не могат да се плащат сметките. Както е известно и както казах преди малко, намалението на тези сметки не може да става в такив размер, че хората да ги поемат. Тоест, малко движение надолу на всички цени са възможни. Регулация и граждански контрол, за които те говорят, за да няма излишни разходи, които се калкулират. А през декември това се случваше, съжаление, и се признаваше. По времето назад във всички монополи, т.е. контрола върху монополите има ясно измерение как да стане. Сега проблема с Конституцията е малко по-голям. Той според мен трябва да бъде решен на референдум, заедно с изборите за обикновено Народно събрание. И това е най-разумният като че ли път, който все повече хора започват да възприемат, т.е. вървим към обикновено Народно събрание, служебен кабинет, очевидно, който трябва да свърши определени неща и за тях говорим в момента. Какви неща трябва да свърши? Тоест, с парламента, преди да се отиде сегашния, трябва да му даде рамка. Трябва да му даде няколко закона, които да позволят поне да се случат половината от исканията на хората, които са на улицата. Едно от тях е очевидно, може би не до край формулирано, е повишение на доходите. Както и да си говорим. Сега не говорим за административно или неадминистративно. Чудно, че предприятията се договарят заплатите. Там се търсят икономически механизми, но и там могат да бъдат приведени много данни. Много пъти сме го правили това и ние, и много други анализатори. Евростат може да се прави всеки. Има данни, които показват, че в определени сектори, даже в повечето бих казал, за добро или за лошо, има резерви. Къде по-големи, къде по-малки, които могат да бъдат споделени по-справедливо в условията на криза. Като, например, пак се връщам към цената, на тока, какво пречи всички да доброволно да се откажат от печалбата тази година? ЕРП-та, американски централи и други страни, което им е гарантирана пред това, забавете по договорите им. Това ще даде възможност наистина за намаление на цената. И да видим как може да се случи такова нещо. Всичко е възможно в условията на криза. Когато е криза, знаем какво стана 90-та година, 91-та, какво стана 97-та година. Не прави сравнение преки аналози, защото не може да се правят преки. Но има наистина изключително голяма опасност от анархия. Това е истината. И трябва всички да погледнем отговорно, да търсим решенията, които минават през социални мерки, за да може да бъде успокоено обществото като цяло. Господин Симеонов, може ли бизнесът да се откаже от част от печалбата си в рамките на криза? Аз мисля, че такива очаквания, че някой ще работи само за това, че му е интересно да работи, се случват, но много рядко в обществото и в условията на пазарна икономика. Обратното трябва да бъде посъветвано всички да отидат към него и да се съгласат с това. Първо, говориме за прозрачност и се очудвам, че хората от протестиращите научват вече истината за борбата с монополите. Това е абсолютна прозрачност. Не бива да очакваме, защото всяко временно свиване на печалбите или ограничаване на печалбите или падане на печалбите, след това няма как. Инвестиции не се влагат, даже и национализация да се отиде. Това разумно трябва да се премисли, защото много от монополите, вероятно, но за това и протестиращите искат да има една задълбочена проверка на тяхната цялостна дейност. Поставени фирми за източване на средства, за разходи. От исканията на протестиращите, на хората на улицата, които вие чухте, които бяха огласени, вие намирате за напълно реалистични такива, които могат да се случат? Ама съвършено малко, да ви кажа честно. Повече ме притеснява не това, че не намирам реалистични искания. Естествено, не допускам и че квалифицирани икономисти са сред протестиращите. Кои са тези реалистичните неща, които чухте и които смятате, че реално могат да помогнат в случая? Значи, единствено тези, които касаят смисъл мерките срещу злоупотребата с монопола, това, което тук що господин Симеонов изброи, плюс, разбира се, мерките за граждански контрол върху бюджета. Сега, много ме притеснява друго, че има мерки, които бих очаквал и да видя, точно сред афишираните от протестиращите граждани и които не виждам, и това наистина е притеснително. Например, искането всички длъжници на хазната да бъдат притиснати, принудени и изобщо накарани си платят това, което дължат. В
второ всички, които хитруват на чужд гръб, също да бъдат принудени да спазват правилата на пазарното стопанство и на закона. Например, да си платят парното, таксите и така нататък. Тези, чието разходи стоварят върху останалите. Много така примамливо звучи идеята, дайте да вземем заеми и да така си ги разпределим, да ги хапнем. За една година, общо взето, ще преживеем добре. Само да обърна внимание, че някой да ни ги даде тия заеми. А после най-вероятно няма да има и как да ги върнем. Не, вижте, това си казва добре, знаете, че не е вярно. Дори това неразумно действие... ни дават, все още ни това казвам, че не е вярно. Дори това неразумно действие, което беше направено, за да се вземат целеви заем за финансирането на земеделските производители, те 840 милиона, бяха приети много лесно от финансовите пазари при едно много ефтино финансиране. Края за това бяха приети. Вижте, така или иначе, държавата, нашата мила държава е втора... Приятели, нашата мила държава е втора по фискална дисциплина в Европейския съюз. А сега им казвам, че ще бъде най-недисциплинирана. Не е вярно. Казваме, че ще бъдем такива по-добри от Германия, да го кажа, колкото е странно да звучи, по отношение на задлъжнялост. 80% е дълга на Германия, даже повече стана в момента, спрямо нейния брутен продукт. В България е 18%. 18%. И да говорим, че ще стане нещо фатално, ако вдигнем с 1-2% нашата задлъжнялост, това просто не е сериозно да го твърдим. Вижте, 1-2% от брутния... Господин Хърсия, 2% от брутния продукт са 1,5 милиарда лева. Дайте да говорим с числа, хората ни разбират много неща. С 1,5 милиарда лева може да дигнем не само пенсиите и заплатите, но може да свършим чудеса. Кой ще ги плати, господин Димитров? Кой ще ги плати тези пари и кога? Просто отговор с едно изречение. Може ли само така нека си да мога да говоря аз малко повече от мене? Значи, винаги го беше тогава, като искате. Значи, това, което искам да кажа е, че алтернатива няма това, което трябва да се направи. Много държави направиха всички тези стъпки, които имат в България. Време е най-накрая да разбере бизнеса и като говорим за спасяване на малките предприятия. Нали някой трябва да им даде стимули, нали някой трябва да им даде финансови пакети, нали някой трябва да им даде допълнителни мерки. Вижте, това със сигурност това е време да връщаме. Имитира се държавни ценни книги, които стават дълг и съответно ги връщаме през бюджета, както правим и в момента, уважаеми господа. Да не би да не го правим. Ние постоянно връщаме дълг. Даже връщахме предварително дълг. Затова сме на това отличническо ниво на съотношението дълг към БВП. Може България, и тук искам категорично да го кажем, всички финансисти би трябвало накрая да си хвърлят дипломите, ако не го признаят. България може спокойно да задлъжнее до 20-22-3% спрямо брутния си продукт, без това да наруши нейната финансова стабилност. Ако това не е вярно, целта на това задлъжняване беше не. Имаме работни места. Това трябва да бъде целеви емисии дълг, които трябва от една страна да имат социално измерение. Не. От една страна как да има социално измерение, от друга страна трябва да има целеви пакети към бизнеса. За да могат да създават работни места. Като как да ги създават. Това ли се страхува в анкетата бизнеса от гражданско участие в управлението? Не, предполагам, че по-скоро имат предвид, че не е лесно да имаш гражданско участие в управлението, примерно, на самолет. Би трябвало да имаш някаква идея, все пак, за какво са тия прибори и какво отчита. Това е моето предположение. Значи, вижте, най-лесното нещо е смисъл да харчиш пари от заем за... Временно си Хърсев, дайте да ви говорим най-лесното. Сега няма друга алтернатива, няма друго решение. Много добре знаете, че служебният кабинет няма алтернатива в момента. Няма откъде да вземе други възможности. Трябва просто или да уреже капиталови разходи частично, за да финансира социални мерки, или да търси друг заем. Що не казваме истината в момента на хората? Урязването на капиталови разходи не е чак толкова невъзможно. Ние като страна членка на Европейския съюз е време на смисъл да поставим пред Европейския съюз и някои прости искания. Например, че този процент на самоучастие в финансирането на инвестициите с европейски средства е непосилен за тази бедна държава. Че не можем смисъл да караме хората да мизерстват от глад, защото примерно трябва да се участваме в европейската стратегия, смисъл за борба с въглеродния двуокис в атмосферата, защото едно е да намалиш процент от дохода на някой, който получава, да речем, 6000 паунда средна заплата, друго е смисъл на бабичката да й откъснеш половината кома, за да платиш емисиите въглероден двуокис. Аз съм готов още малко да почакам господин Димитров да ми даде отговор на въпроса кой ще плаща тези заеми, които сега ще вземем. Кой да ги плаща, господин Димитров? Всички ние ще ги плащаме естествено. То няма друга алтернатива. Страхувам се, че нашите държави... Какво ви предлагате всъщност? Хората са на улицата. Как да ги приберем вкъщи? Какъв начин точно? Ако ми дадете думата, ще ви кажа какво предлагам. Значи, огромни разходи, и това не е само недостатък на България, недостатък и на Европейския съюз, огромни са административните разходи.
Огромни са разходите на фирмите, които за малките и средни фирми са непосилни. Огромни поменници от задължения, хигиена и безопасност на труда. Да си направи труд някой да види какво е. Да си направи спазването на Вижте, какъв път ще поеме служебния кабинет, ще видим. Това сигурно не е последния разговор, в който можем да дадем някакви насоки. Благодарим ви за това участие. По никакъв начин няма да е пътя на развързване на кисията. Обаче. Сигурно ще бъде пътя на допълнителни стимули към бизнеса, за да може да се дава работни места към хората. Дискусията остава отворена. Останете сега с новините.